Аз се казвам Явор Веселинов Георгиев, занимавам се за ветеринарна медицина и с писане на роман. Един ден в кабинета е непредсказуем. В един ден в кабинета вие може или с един работен ден, който може да бъде много разтегли за един ветеринарен лекар, може да се сблъскате за всичките крайности на живота и смъртта, болестта и здравето, щастието и мъката, може да не спите цяла нощ заради някой тежък случай или операция. Крайности. Мотивираха ме малките неща и съответно големите. Малките неща, ако за някой радостта от един спечелен случай, за едно животно върнато от другия свят е малка радост, това е едното нещо, което ме мотивира. Другото са точно големите предизвикателства. Това да застанеш там, където другите са се отдръпнали. В ветеринарната медицина най-трудното е правилната диагноза, като във всяка една медицина, да разрешиш правилни случаи, т.е. да влезеш в ролята на следовател. И най-трудното е когато нещата изглеждат необратимо, да ги върнеш обратно. Реших, че искам да се занимавам въобще с медицина в гимназията. Тогава още не бях определил точната медицина, но да кажем, че казармата ме вкара в едни такива провокативни ситуации, в които взех окончателното решение, че се занимавам с това. Аз съм учил в София, в Софийския факултет, който е прикачен към Лесотехническия университет. Образованието ме мотивира и ме повлия от тази гледна точка, че имах честта да бъда обучаван от едни от най-добрите и стари професии, така наречената стара школа в ветеринарната медицина. Всичките бяха много интересни хора, изключително интересни хора. Те ме мотивираха като начало. Учителите са много важни. По време на моето образование най-трудното беше да намеря сили, като всеки студент, предполагам, че имам такива крайни моменти, в които си е казвал дали това да го изкарам до край. Аз реших, че ще го изкарам до край, въпреки всичките трудности и противоречия, които самата медицина създава в един млад човек. Защото тя има много сблъсъци в медицината. Има голямо поле за изява, но и голямо поле за отчаяние. Той е като рая и яда. Един човек, който иска да се занимава с медицината, първа трябва да бъде готов да се сблъска с крайностите, както вече казах. Значи се изисква сила, изисква се хладнокръвие, много силна мотивация и добра подготовка и наблюдателност. Трябва да бъдете много наблюдателни, бъдещи колеги ветеринарни лекари. Трябва да бъдете като детективи в някой тежък такъв сериал, който гледате по телевизията. Ако нямате дедукция във вас и сила, не се получава. Просто трябва да станете чиновници, някакви писарушки. С писателството всъщност се занимавам от преди ветеринарната медицина. Той занимавам се още от гимназията, от ранните гимназиални години. Си пишех по повод и без повод. След това ни подариха пишеща машина Марица, майка ми. След това пишех разни разкази, истории, включително докато бях студент създавах театрална група и създавах пиеси, по мои пиеси направени в Рима. Играехме спектакли в факултета, в който учих и създавахме съвсем друга атмосфера там. И така писането също е процес при мен. Идва ми естествено, нямам точен план, сядам и си пиша. Между медицината и писането има симбиоза и тя не е само между тези две, така да ги наречем, специалности. Искам да ви кажа, че това да станеш писател или да бъдеш писател или просто да пишеш, може да влезе в съюз с всяка една друга професия или специалност. Тоест при писането няма строго определени правила. Писател може да бъде всеки. Стига да има въображение и да е готов да го изрази на белия лист. Няма нищо по-добро от добре разказаната история. Процесът при написването или започването на една книга при мен не е точно определен. Аз нямам правила, нямам някакви ритуали, идва ми идея, може да бъде много дребна идея. От това как някой се усмихнал или как двама човека се погледнали. Оттам може да започне книгата и след това зоната е свободна. След това едва ли не действието и героите ви водят. Вие влизате в техния свят и все едно, че сте летописец. Вие разказвате тяхната история. Най-вече ме вдъхновяват хората. Хората и живите същества, защото аз работя с животни. Живите същества ме вдъхновяват, най-вече и техните истории. Хората в България гледат с насмешка на писането, както и на много други неща, които са стойностни. Но мога да ви кажа, че е дошло време, мисля, че ние го започваме. Тоест, те колелцата са се задвижили, ние трябва да го увлечеме този поток, да предизвикаме ефекта на пеперудата и да покажем, че нещата и в България се случват и сме много по-стойностни и добри от целия останал свят. Към младите хора, ако трябва да ги посъветвам да изберат моята професия, трябва да ги предупредя, че трябва да приемат рая и ява. Трябва да приемат да минат и от другата страна на бариерата. И трябва да разберат, че това не е път послан само с цветя и пепел от рози.
Тоест има много тъжни моменти, има много трагедии, има много предизвикателства към психиката, но има много светлина. Моменти, в които чувстваш криле на гърба си. От плановете се страхувам, но мечти има. Затова казваме да сме живи и здрави, не планувам нищо определено, важно е настоящето. Имам много мечти. Мечтите ми са да продължавам да пиша, да продължавам да спасявам животинки и да помагам на хора по този начин, на техните стопани, да филмираме скоро моя книга. Моят път е въображението.